И така, здравейте хора, аз съм Ванчики. Това е една нова игра, на която ще почна поредица. Test Drive Unlimited. Имам отбелязато. Сега изгледайте самото филмче. Ето сега иска да си избирам чартер. Аз ще играя с първия, защото е най-хубав. Ето сега изгледайте трейлера. Много е готин. Това е готина играта. Минаваш мисии, състезаваш, имаш купувай си къщи, ставаш се по-богат. Ето е Ladies and момента gentlemen, мене. we will be shortly commencing our descent into Honolulu. The temperature on the ground is 77 degrees Fahrenheit with cloudy skies and 55% humidity. Това е много ясно това. Само покажа нещо. Да се спитам добре. Самата игра е много готина, защото се развива така по-бавно, колкото на другите игри. И има много възможност самата игра и да е страхотна графика. Може да има безплатно интернет, да може да наречем. Ето това е такова кратко. Но не съм много добър на тази игра. Няма да се ви так теза, защото така спорите мисли съм ги минавам. И да, ето започваме. Excuse me. Can I ask you to fasten your seatbelt? Да видим тук. Ето, вече сме, май пристигахме. Ето, в момента излизам от летището. Това е за коли. Ето, вече започваме. Така, тук има да си избереме цена. Купим ето тази. Тя е най-добра. И е най-готина. Така. Your itinerary is being recalculated. Сега трябва да си намерим къща. И само трябва да следваме. Само малко да намерим звука. Така. Опа, извинете. Ето, както виждате, GPS-а долу вляво. Доста шумно тази кола. Доста бързо. Карам по-бавно, защото мря да се пускаш, защото не се създавам. Както виждате, с страхотна графика. Много е готина играта. Може да се забавлявате. Your destination is 2 miles away. И GPS-а. Сега ще ни отведе до там. At the next intersection, turn right. Turn right. Малко неграмотно караме. Както и да. Все пак тази игра няма ограничения. В смисъл, дори да се досите, мисля, че не
Your destination is 1.5 miles away. Малко ще ме доверитам. Изтеглете си играта, много е готина. Малко преувеличих ми се скоростта. Малко Your destination is 1 mile away. остава 1 миля до там, къде си купуваме къща. Малко не се вижда. Както виждате, малко се блъснах, но нищо ми няма на хвата. Това е най-готиното на играта. Значи малко почина да говори. Так. Your destination is a half a mile away. Половин мили остава. По-готина от някои NFC, защото тук просто се развиваш тя по-различно от другите игри. Ще трябва да правя. Ще трябва да справя. You have reached your destination. Ето. Канал пиши. Enter. Така. Ето сега влизаме в търговската къща. Ето сега ще търся. Къде се купим? Едно от двете. Имаме в хубав. Тук се намираме на хубава хавайска къща, а тук в блок с доста луксозен апартамент. Но ще купя къщата. Както виждате, станахме ето тук. Станахме с 49 000 близо. Ето ни е и новата къща. Доста готина. Само избираме са гараж и ще спираме, защото ще стане твърде дълъг. Само да видим тук какви коли продават. Ето тук гледаме статистиката. Аз ще разгледам. Така, тази за сега е фаворит. Acceleration. Колко набира? Тази набира доста по-бързо. Но това се кара по-лесно, ще видим. Ето тази мисля, че ще взема. Кефи. Цената колко е? 55 000, нямаме толкова. И това ще се задоволи. Ето с тази кола мисла. И от тази. Ето с тази. Ще й променим цвета. Ако можеш ли. Така. Да можем. Ще направи черна. Защото аудитата най-хубави с черните. И да. Това ще бъде от клипа. Надявам се да ви е харесал първи епизод. И чао!